В смисъл на... Как се почувства толкова рано да родиш, все пак си още малка? Ами да, стана при нещо вече. И какво ти беше отношението? В смисъл, ти си отговорен човек, що си предложил крака? Да, си взимам вината. Знам, че съм виновен и си взимам вина. Но не се ли притесняваш, че е много млада за теб? Да ви кажа, притеснявам само какво да направя ли по тази граница ли? Какви сте планове за бъдеще? Не искам други деца, едното добре.